Tu că mi se căci. E oată tu, e oată tu, hai da, hai. E oată, oată, oată tu, hai. Ei ще се сбият. Е, а ти животните. Елате тук, айде, айде, айде. Айде. Е, лапка, бе. Вие ма бата и вижда ли се какъв е пич? Нищо не се вижда. Хайде, хайде, лапо. Хайде, оп. Ей, бати. Ти са. Ето редовно между другото, където е със синьото. Той ми познава камила. Идва, обаче много наго гледа, е така, в очите те гледа. Цено си му длъжен да му дадеш. Топа шо свирна? Не, забравяйте се хранат. Не мога да скъсам с една ръка това. Айде. Между другото, най-вероятно сега има е сезона на това. Защото е тук. Айде, няма да угаса клипчето. Ще снимам. Айде, я ще да смачкам хляба. Към хляба човек трябва да има уважение. И... когато има такъв стар и съхнал хляб, никога не се хвърля хляб в кофата. Дадате го на животните, защото да хвърлиш хляб в кофата е... направо си е на проклетия. Вижте тук сега как гнездът най-вероятно, защото това е затворена територия, не влизат хора вътре. И лежат, най-вероятно това са женски, мътат яйца. Предполагам, нямам идея. Обаче е тук страшно много са. Е, сега ще ги видите. Ей, тук има няколко. Нищо не се вижда срещу слънцето, между другото. Това не е полицейска кола там отпред да ме види с телефона. Обаче е тук, вижте какво става. И лежат и не мърдат. А, дай дубки, така като, да. Това са гнезда, 100%. Ай, бандата, я привърда телефона, че той е контрола. Ай.